Кой друг знае по-добре от какво има нужда една жена, освен друга жена? Създадох за вас този бюти пак. Нещо, което ви бях споменала преди доста време, че работя над него, пакетът вече е готов. Сега ще ви разкажа малко повече за него. Бюти пак е създаден за жени, които държат на външния си вид. Жени, които се грижат за тялото си и жени, които осъзнават, че здравето и красотата вървят ръка за ръка. Това е пакет от внимателно подбрани 3 допълващи се формули. Той ще включва Femvita, Aqua Collagen и Lady Dream. Колагена ще е съсредоточен върху това да поддържа вашите стави и сухожилия здраво, да имате красива коса, кожа и ногти. Той съдържа и хиалуронова киселина. Ще дава най-доброто за перфектния ви свеж и младежки вид. Femvita има в състава си жизненно важни микроелементи за тонус и енергия. Тялото ви ще бъде здраво, ще се възстановявате бързо и ще бъдете много енергични. Ще ви дава всички необходими витамини и минерали. А Lady Dream, това доказало се вече вълшебство. Ще ви осигурява хормонален баланс, ще облегчава ПМС синдромите, има силно детоксикиращо действие и вече любим продукт на много дами, които са в период на менопауза. Това не са просто добавки, това е един ежедневен ритуал, подходящ за всяка жена, която иска да изглежда здрава и красива. Научете се да се грижите за себе си не само когато нещо не е наред. Правете го превантивно, осъзнато и с любов. Този пакет може да се ползва в дългосрочен план, за да поддържате здраво вашето тяло, да сте енергични, сияйни и тонизирани. Всички дами, които закупят своя бюти пак, ще получат специална изненада. Виждате, отзад в торбичката има един QR код, който ще ви дава достъп до няколко клипчета с тренировки за всички мускулни групи. Тези тренировки ще се обновяват ежемесечно, за да може с купуването на новия си пакет вие да имате достъп до различни видеа. Всички поръчки ще бъдат в изпълнение от събота, така че най-късно в понеделник или вторник пакетите ще бъдат при вас. С много мисъл и любов съм направила това нещо за всички вас, дами, които искате да бъдете здрави, сияйни и красиви.